Може би да. Феноменална работа на Ясен Петров. След това Рикардо Жуниор. Възможност за Хейзълдън. Успява да отиграе. Равенство 3-3. Грозданов, както ни беше подказано в залата преди началото на матча, който пък играе в ЦСКА Нефтохимик. Грешка на Висенте Монфорт. Това е точка на първия гейм. Задържа посрещането Ясен Петров. Отново Рикардо не може да се справи през Висенте Монфорт. Отново бразилеца. Този път може по диагонал и първа точка за Нефтохимик. Кръстев. Браво на Сгуров. И сега възможност за Ади Османович. Защита на Сгуров. Николай Пенчев. Тройна блокада. Стефан Чавдаров в нейната основа. Великов активизира центровете. Нефтохимик активизира защитата. Хейзълдън. Защита на Долополов. Сега Османович може да скочи и да атакува. Отново Хейзълдън. Има докосване на блокадата. Топката е за ЦСК. И ЦСК остава в битката за третото място. Защита на Мартин Божилов. И още една блокада. Този път Никола Великов срещу Калян Балабанов. И мачовете в подрастващите тимове на армейците, за да стигне изобщо до тук. Много важно отиграване за Рикардо. Феноменална защита на Захари Сгуров. Мухамед Реза Бейко. Още една защита на Долополов. Търпение, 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 за да стигне Нефтохимик до тази точка на Ади Османович. Метра висок център. Бейк. Фантастична работа на Рикардо в защита. Османович. Прехвърлена топка от Османович. Отиграване за Нефтохимик, което слага край на матча. Тодоров, но вярвам, че централният блокировач на червените ще го поздрави за това, което Мартин Кръстев цялостно направи днес.